19 часа, уважаеми слушатели, включваме пряко Дондуков 2, където всеки момент се очаква да започне обръщение на президента Румен Радев към народа. Уважаема госпожо вице-президент, уважаеми секретари и съветници, уважаеми представители на медиите, скъпи сънародници! Преди 9 години вие ми гласувахте доверието да работя за България на поста президент. Направихте го отново през 2021 година. Чест и отговорност, които се стараех да оправдая във всичките си действия. Заедно преживяхме редица кризи. Атаките на олигархията срещу демокрацията и големите протести от 2020 и 2025 година. Обстоятелствата наложиха 7 пъти да назначавам служебни правителства. Да отстоявам в рамките, разбира се, на своите правомощия държавният и обществен интерес. Днес за последен път се обръщам към вас като президент на нашата България. Бих желал на първо място да поискам прошка. Времето подложи вашето доверие на изпитание. Затова ви благодаря за търпението. Отчитам свои грешки, съзнавам какво не успях да свърша. Но тъкмо вярата ми, че ще го постигнем, е един от основните мотиви за това мое решение. В тези 9 години България приключи процеса по своята европейска интеграция, за който работиха усилено всички редовни и служебни правителства. Вече сме членове на Шенген и на еврозоната, един хоризонт заложен от обществото ни още в края на 90-те години. Въпросът тук е: защо постигането на тези цели не донесе стабилност и удовлетворение? Защо българите спряха да гласуват? Защо не вярват на медиите и не разчитат на правосъдието? Защо гражданите на 2 пъти заляха площадите? Защо в европейска България голям процент от хората се чувстват бедни, а още по-голяма част живеят в несигурност? Неведнъж съм споделял, че отговорът е в порочният управленски модел. Той има външните признаци на демокрацията, но всъщност функционира по механизмите на олигархията. Българската политика се случва извън институциите. Кукловодите не се свенят пред камерите да спускат директиви на Народното събрание. Говорят от името на правителството в присъствието на премиера. Заграбват партии, банки, бизнеси и медии. Използват властта като бухалка срещу своите политически опоненти. В този модел дискредитирани политици дамгосани като корупционери на международно ниво и техни ортаци търгуват с националния интерес, за да си заработят индулгенция. В името на своето политическо бъдеще някои политици поставят на карта мирния живот на българите в условията на опасна война в близост до нашите граници. Посягат дори на гражданския и етническия мир, който ние с вас ще съхраним въпреки техните провокации.
През 2020 обществото изригна. Последваха няколко парламентарни избори и също толкова разочаровани. Кабинетът на сглобката окончателно залечи разликата между корупционери и борци с корупцията, между законност и беззаконие. Венецът на този произвол бе похищението на Конституцията. В новият си вид основният закон осигури непрекъснатият контрол, и това трябва много ясно да се разбере, непрекъснатият контрол на олигархията над изпълнителната власт. Служебното правителство вече не е надежден гарант за честни избори. Окончателният разрив между българите и политическата класа настъпи с отказа на Народното събрание да произведе референдум за датата на въвеждане на единната европейска валута. Избранниците на народа отказаха на народа правото му да избира. В края на миналата година нова протестна вълна помете правителството. Тя роди широк обществен консенсус срещу мафията. Консенсус, който трябва да бъде материализиран на предстоящите парламентарни избори. Днешната политическа класа предаде надеждите на българите в компромиси с олигархията. 2/3 вече не гласуват и е нужен нов обществен договор. Нашата демокрация няма да оцелее, ако я оставим на корупционери, съглашатели и екстремисти. Тя зависи от личната ангажираност на всеки от нас. А вашето доверие ме задължава да защитя държавността, институциите и нашето бъдеще. На есенните протести младите българи заявиха ясно, че не желаят да напускат България. Това е преломен момент в психологията на народа ни. И за това е време да сложим край на примирението, безразличието и спасяването поединично. Да загърбим разделенията, които ни закотвят в миналото. И именно единението на площада показва пътя напред. Искам да благодаря на всички вас, които ми вдъхвахте кораж през тези години. На хората от жълтите павета в горещото лято на 2020. На студентите, които ме зареждаха за своята енергия в препълнените зали на университетите. Благоевград, София, Пловдив, Стара Загора, Бургас, Варна, Шумен, Русе, Велико Търново, Габрово. Навсякъде, където бяха с тези млади хора, препълнени зали с енергия и с надежда за бъдещето на България. Да благодаря на всички честни хора, чието ръкостискания ми вливаха сили. На хилядите българи, които срещах всяка година в снеговете на Шипка. На патриотите зад граница, които носят България в сърцето си. Да благодаря за професионализма, морала и всеотдайността на моя екип, на всички хора от президентството, с които работихме заедно. Искам да благодаря на моята съпруга, която понесе всички незгоди на тези 9 години и която беше моята най-силна опора и в добрите, и в най-трудните моменти. Утре ще депозирам своята оставка от поста президент на Република България. Държа да отбележа, че за тези 9 години президент и вице-президент показахме, че можем да работим ефективно и в синхрон, обединени от обща цел.
И аз съм убеден, че Илияна Йотова ще бъде достоен държавен глава. И искам да й благодаря за подкрепата през всичките тези 9 години. Предстои ни битката за бъдещето на Отечеството и аз вярвам, че ще водим заедно с всички вас. Достойните, вдъхновените и непримиримите. Готови сме, можем и ще успеем. Приятна вечер! Уважаеми слушатели, това беше обръщение на Румен Радев към народа за последен път като президент на България. На Дондуков 2 е репортерът Мира Стефанова. Очакваме включване от нея. Добър вечер, Мира.